Здравейте! Днес сме в рубриката нещо бързо, нещо лесно и нещо много вкусно за вечеря. Ще приготвим ориз с гъби. Това ястие е постно и е подходящо за всяко време на годината, когато намерите хубави гъби. В нашия случай ще използваме кралски печурки, защото намерихме уникални такива. Останете с нас, ние сме Безруко и започваме. Аз първо си нарязах зеленчуците, зелена и червена чушка. Искам да бъдат доста цветно моето ястие. Морков, малко зелен лук, една глава обикновен лук и цедина. Измила съм и една чаша ориз. И сега ще нарежа гъбите, които са приблизително 400 грама. Аз ще използвам тези печурки. Това се водят кралски печурки. И ще ги нарежа на 4. Това ястие можете да го приготвите, освен в тенджерон, за по-бързия му вариант. Може да го приготвите и като сложите всичките продукти в една тевичка и го изпечете в фурната. Първо слагаме 3 супени лъжици олио в една тенджерон. Слагаме морковчетата. Нарязала съм ги нарочно на по-ситно, за да станат като мозайка. Лука. Ще запъжим за 1-2 минути, докато лука стане прозрачен. И ще добавим останалите зеленчуци. Първо ще сложим чушките. Може да сложите в тази рецепта каквито зеленчуци харесвате. Но аз наистина искам да се получи цветно ястие. На фона на белия ориз да имам достатъчно много цветове, за да е по-апетитно. И затова избрах зеленчуци с различни цветове. Запъжваме буквално съвсем за кратко, защото ще се готви с ориза и няма нужда всички продукти да изчезнат в ястието, както аз обичам да казвам. Добавям целината. Когато зеленчуците леко се запържат, добавете гъбите. И пържете още 2-3 минути. Когато гъбите си сменят цвета и намалят обема си, добавете 2 скилитки чесън, нарязани по-наедро. И една пълна чайна чаша измит предварително ориз. Според това какъв е ориза, прочетете на пакета, ще добавите толкова вода, колкото е необходима за неговото приготвяне. Тъй като зеленчуците вече почти са готови, слагате, в моя случай, количеството на вода и ориз 1:2. Сега ще го разбъркаме, ще го сложа на съвсем слаб огън и ще го оставя докато оризът стане почти готов. Когато оризът е набъбнен, но все още не е поел цялата вода, добавете подправките. Аз ще сложа една чайна лъжица сол, една чайна лъжица мащърка, половин чайна лъжичка черен пипер. Моята любима подправка за това ястие е джоджана. Ще се трия малко листа от джоджан, защото се получава много приятен вкус. Тази комбинация мащърка, джоджан и гъби. И сега ще го досвариме, докато водата почти напълно изчезне. Преди да започна да сервирам това изключително вкусно ястие, постно ястие, аз добавям половината от лука, пресния зеленият лук в тенджерата и буквално 2-3 спиралки от лимонова кора. И разбърквам добре. Лимоновата кора много силно освежава ястието, както и лука. Както виждате, оставила съм съвсем малко течността, за да не бъде съвсем сух от оризът. И сервираме. Днес си приготвихме една много лека и вкусна постна вечеря. Ориз с гъби. Може да сложите каквито зеленчуци искате, за да бъде изцяло по ваш вкус. Наистина рецептата е много успешна. Не забравяйте да повторите и да ни напишете дали ви се е получило добре. Ние сме Безруко, благодарим ви, че бяхте с нас. Довиждане!